Ивайло и днес снимаме на... Помните зомби сървайвалчето, който обяснявах как се оцелява първия ден. Естествено, вече това приключи и се почваме да се оцеляваме наистина. Така, напускаме тази къщичка, за да потърсим овце на друга страна. Така, винаги трябва да се намерят овце, за да имате легло, но не е задължително. Може да трепите паяци, от която се прави самата вълна. Нататък, ако имам възможност, ще ви покажа как се получава. Тъй кукурка ще я убивам. Момент само да... Тъй като съм в момента сам и мога да си изключа слушалките. Така, вече съм без слушалки и всичко ще се чува. О, въздух. Важното е да си имате и храна. Тук едно прасенце виждам. Няма смисъл да се прави ферма от кокошки, това просто не виждам се. Може би от крави и от прасетата напоследък имах някакъв проблем с тях. Имах проблеми с прасетата, играхме. Така, приятеля, се бяхме забравили един лан или сервер на стара версия и не щеше да размножава прасетата да ги лутваш, което беше много досадно. Ето как изглежда овцата в Майнкрафт, да не се чуди някой. Ще покажа как се прави легло за хората, които не знаят. Ето го, блокчето, вълнастито. То се цъка както всички други блокчета, ето да се цъка. Е така може да го поставяте. Дори на survival, дори на креатив. Няма значение. Сега овцата избяга. И аз не видях къде е. Тук долу има друго. Няма значение от каква вълна ще ви е леглото. Важното е само да е с 3 вълна и да е с 3 легло. И да е с 3 дърво. Сега ще направя един крафтинг тейбъл, за да ви покажа как трябва да се крафнете леглото. Цъкате си едно и правите така, за да станат плочка, но не цъкате да направите плочката и цъкате отгоре. И ето как се прави леглото. Ще го вземем, тъй като ще ни трябва по-нататък. Като има доста животни, това е добре. Друго, така пак ще съберем много, още много дърво. Дървото е много важно, защото от него се правят повечето материали в самата игра и ако тръгнете да си мастерите каквото и да ще видя дърво. Така. В този епизод съм решил, тъй като не мога така просто да се вървя да търся животнички. Мобове. Така, мод означава добавени функции в играта, животни, предмети и естествено чудовища. А моб какво значи? Моб са животните, чудовищата и селяните. Любиме моб. Може би любиме моб е... Може би кокошка. Може би Блейса и все. Тъй като, не знам, Блейса гличва доста яко. Блейсата Димиджим прави доста голям глич. Моделите много яко.
бяхме направили малко убежище, ще се върнем по-късно към него. Сега само трябва да направим платформата и бързо това отправя. За да си изпечем храната. Остави крафтинг тейбъл, тук знам къде е. Е така, може да си маркирате, ако не сте добре, не се ориентирате добре. Аз се ориентирам добре, но в повечето случаи къщата ми няма. Деца тук мое, например, са загубени. Нищо, че ето е фирмата ми от Sugarcane. В момент само, че нещо не ще да ме зарежда чоковете, което естествено влияе на качеството на клипа. А за да се направи един хубав клип, трябва да изисква време и спокойствие. Ето, че успях да рестартирам моите чука. Имам проблем, колкото казах в по-миналия епизод, имам кабелмения в такова състояние. За да си направите въглен, нали вече показах, това се нарича дървен въглен. Така, тук събираме всичко и бързо тръгваме. Аз пасало соса пече. Така, извинете само. Моля, който знае да ми напише какво значи това визуална промяна, защото аз също си нямам идея. Мисля, че това по-бързате или гемвачъм, които те ще го свим вътре. Момент, че от това, когато го рестартираш, ще почва страшно да лагва. Но и то за да седи на място. Принципно. Ще съберем този Sugarcane. И продължаваме напред. Сега ще отидем да си изпечем там храната. И ще пренощуваме там. Важното е още първия ден да знаете къде пренощувате, ако може да оцелите и първия ден можете. Ние задължително си правите къща. Извинете, че говоря така, обаче просто ме боли гърлото и носа ме запушва. Не съм в отлично здраве. Или първо здраве, както искате да учите. Така... Сега ще направим една безопасна къщичка, нали тя ще е пребързана, подновление за винаги. Безопасна, но готина. Някъде толкова големичка. Е така обикновено. Горе-долу понякога се правя по този начин къщите, когато не ми стигне платформата и искам още малко да поработя. Още малко да има част от къщата. Сега тук. Така. Видяхте как се прави врата, ще оставя другата врата там. Няма да я взимам. Само да ми вземе това. Дропва се с Qt, ако не знаете. Важничко е да се научат първите контроли. Ако искате да си видите с какво всичко се прави, давате си на контроли. На контроли и ето. Сензорен екран. Това пък какво ще тече. Не знам, ще го махна, защото е доста лаги от него. Къде беше сега? Контролирам къде. Окей, тук аз цъквам просто контролерите. Е така. Рамбунчим. Става нощ, колкото виждате, и ето втората ни нощ в Майнкрафт. Значи слънцето трябва да видите, че когато се допре леко до земята, нали, горе-долу е така, като стане, и да стане мини плюсчето, вече му лягате.
Опа, още не. Чакай още малко. Ще не допрямо точно. Сега като излезе... Ай, вече мога. Извините. Така, време е да довършим къщичката. Така, ще покажа абсолютно всичко как се прави в този survival поричката, в тази survival поричка. Тя ще е около 40, не знам, ще видя колко епизода е, но ще е доста дълги. Ще е дългичка, няма да е като миналото. И ми свърши тъмно дърво, което е просто перфектно. Намери кога да свършва. Нищо, че го имам в изобилие. О, защо така, момче? Кой ме намаля в опасното да ме разбира? Някой ме бара на стрелите. Така, най-готиното е, че когато чупите черното дърво, винаги ви дава по доста след като го съберете. Сега мога да ви даде едно доста повече от 16. Даде ми 16, което значи един стак. За хората, като му смятат. Така, тръм. Така, едно саплинг. А който е на български, ще му пише фитанка, естествено. Мен пише саплинг, защото съм... Нали, аз от английски вече си пише саплинг и аз оттам вече си го знам. И му викам те. Нещо като саплинг. Саплинг по. И ето, че вече имаме два стака тъмна бреза, тъмен дъб. Така, нашата къща се получава доста добре. Тук, където съм оставил празно място, ще има стъкла или нещо подобно. Ще редувам такова къблстони дърво. Как може да се бяга бързо? Задържате Q-то, задържате W-то. Два пъти всъщност го натискате бързо. Но ако нямате естествено, естествено това бързо ходене ви взима бучета, което значи, че отгладнявате, което значи, че ви трябва храна. И така... Това значи, ще си получи нашата къщичка. Добре обезопасена, тъй като има повече къблстон. Тъй като напоследък развих малка параноя към крипъри, защото доста гърмят. Но ме нагърмяха един път. Направо не знаех къде се намирам буквално от крипъри. Е така. И доколкото разбрахте, абонирайте се за Max Ultra Continuum, за да можем да продължаваме да качваме тип. Това било на Minecraft, това било на друга. Вижте колко котина се получава, особено тук става добре. Ще го направя от другата страна по същия начин.
Явно от детската градина днес ще решили да ме изтормозят. Опа! Тук май не го дообмислих. Съм го дообмислих. Така, тук го слагаме. Трябва да се едно така. И това трябва да е... Не. Прозорец е... Тъй иначе... И това трябва така. И да, вече подобават. Те. Да, окей. Всичко е както трябва. Одобрим. И сега остава само да направим пода. Трябва да се запълни с такова. То така. Окей. О, добре. Вгледах се за нещо. И явно нещо тук става. Нещо става. Сега. Пясък, откъде му намерим, чайте се замислим. Сега ще се намерите. Наблизо, къде имаш пясък? Дето сега забравях. Да. Там не намерихме шурки. Или тук дали няма пясък. 2 сантиметров. Ей, тук е, там имаше пясък. Ще го взимам. Да, ето. Сетих се. По-нататък ще се направим доста фермички. Така, типълма, за да става доста дълъг. Така че ще покажа как се прави стъпкото. И смятам да свършвам с клип. А къщичката ще я направя отделно. Нали, аз няма да снимам като я правя, просто ще сложа същата цъкна стакъла. Това ще бъде момент, че в момента страшно лагва. Недейно защо ли. Така, сега ще направим една стаичка. Така ще направим. Хубавото е да имате такава стаичка, в която да можете да си... Извинете, да си държите печките, да не ви преча отгоре. Предпочитам горе да ми е като често. Малко ще лагвам в този случай, тъй като компютъра в момента просто обикновено не знам какво му става. Изведно ме убиват господини, то лак и не лак. Или FPS и не FPS. Някакво такова тъпо. Сега в момента е на 23. И пълно време пада на 4. Много тъпо. На всеки мате понякога. Хубаво е да не копаете с кика, тъй като ще се захъби, ще се щупи по-бързо и ще се унищожи естествено. Ще изгубите, въпреки че на ме месета мост направен, по всяко ме мост направен, много
такова. Ето тук допуснахме грешка. Така, сега ни трябва да направим печките, да ги цъкаме до тази стена. Или няма значение. Ето така ще ги нацъкам. Слагам си крафтинг тейбъла и започвам да правя печки. Четири ми стигат. Така, тук ще си сложим малко дърво, тъй като още нямаме кол. И слагаме пясък. Сега, това тук е времето, за което ще ви се изпече. Това е снаряда, гориво, това, което ще горите. И ето как се прави стъкло. Сега ще чакам да се направи 6 стъкло, за да ви покажа друго. Стъклото не може да се чупи и да ви пуска стъкло, тъй като то изчезва като се щупи. Малко тъпо измислено. То не е тъпо, да стъклото, като го чупиш, не ти пуска стъкло, но в реалния живот, принципно. Сега правим си имам две холма, те за космо. 4, те няма само да седя тук, имам да правя други работи, като да се измъкна тази дупка. Сега ще покажа как се правят стълби. Ето, 6, мисля, че ще стигнат. Сега 1, 2, 3, 4, 5, yes. Така, даже не стана. Ето и... Много съм болен. Ето как се прави. Стакъл панел. Сега тук ще ми трябва доста стъкло. Готово. Всичко е запълнено. Лягам да спим и аз бях Бенар. Това беше поредицата ми на Zombie Survivor. Абонирайте се за Макс утре. Continue и до нови срещи.